Сребърната медалистка в скока на височина от Олимпийските игри в Рио де Жанейро Мирела Демирова няма да участва на световното първенство в Лондон. Тя изпусна и последната възможност да покрие норматив от 194 см. Най-добрият спортист в България за миналата година остана далеч от целта при последната си атака. На турнира в Хойзден-Цолден, Белгия, атлетката имаше само два успешни опита, като преодоля съответно 180 и 184 см. Неделя е крайният срок, определен от Международната федерация за покриване на норматива. Победител в турнира в Белгия стана европейската шампионка до 23 години Юлия Левченко от Украина с 191 см. Второто място взе олимпийска шампионка на седмобой на Фисато Тиам от Белгия с 188, а Демирева завърши трета. Световното в Лондон започва на 4 август. Очаква се България да бъде представена от 7 атлети, като погледите ще са насочени към Ивет Лалова, Габриела Петрова и Тихомир Иванов.